Книга Песен на песните от Соломона. Глава първа. Възлюбената. Нека ме целува той с целувки на устата си, защото неговите милувки са по-добри от вино, от благоуханието на твоите мазила. Името ти е като разлято миро, затова те обичат момите. Влечи ме, ще се затечем подире ти. Царят ме въведе в чертозите си. Ще се възхищаваме и ще се радваме с тебе. Ще хвалим твоите милувки повече от вино. Заслужено те обичат. Дъщери, Йерусалимски, черна съм, но съм хубава, като шатри кидарски, като Соломонови завеси. Не гледайте ме, че съм мургава, защото слънцето ме е ожурило. Майчините ми синове ми се разсърдиха, туриха ме лозята да пазя, моето собствено лозе не запазих. Кажи ми ти, когато обича душата ми, де пасеш, де пладнуваш? Защо да съм като скитница край стадата на твоите другари? Хор, ако не знаеш това, о най-хубава между жените, то върви си по деровците и си паси яретата покрай пастирските шатри. Възлюбеният. Оприличил съм те на моята кобилка в Ароновата колесница, моя любезна. Прекрасни са твоите ланити под висулките, твоята шия с огърлиците. Ще ти направим златни висулки със сребърни титрейки. Възлюбената. Докле царят беше на трапезата, моят нарт издаваше благоуханието си. Смирнова китка е моят възлюбен, стои на гърдите ми. Моят възлюбен ми е като кипрова китка в енгетските лузя. Възлюбеният. О, хубава си, мила моя, хубава си, имаш очи гълъбови. Възлюбената. О, хубав си, мой мили и любезен, и леглото ни е зеленина. Възлюбеният. Покривите на къщите ни са кедри, потоните ни кипари си. Глава втора. Възлюбената. Аз съм саронски нарцис, долински крин. Възлюбеният. Каквото е крин между тръне, това е моята възлюбена между момите. Възлюбената. Каквото е ябълка между горски дървета, това е моят възлюбен между момците. Под сянката й обичам да седя, и плодовете й са сладки за гърлото ми. Той ме въведе в къщата за пируване, и знамето му над мене беше любов. Подкрепете ме с вино, освежете ме с ябълки, защото изнемогвам от любов. Лявата му ръка ми е под главата, а дясната ме прегръща. Възлюбеният. Заклевам ви, дъщери Йерусалимски, сърните и в полските кошути, не дейте буди и тревожи възлюблената, докле е воля. Възлюбената. Гласът на моя възлюбен, ето, иде, припка по планините, скача по могилите. Моят възлюбен прилича на сърна или на млад елен. Ето, стои зад стената ни, поглежда през прозореца, наднича през решетката. Моят възлюбен ми заговори. Стани, моя мила, моя хубавица, излез. Ето, зимата се вече мина, дъждът преваля, престана. Цветя се показаха по земята. Настана време за песни и гласът на горголицата се чува в страната ни. Смоковниците разтвориха пъпките си и цъфналите лози в лозята издават благоухание. Стани, моя мила, хубавице моя, излез. Гълъбице моя, скални проломи под каменни заклони. Покажи ми лицето си, дай ми да чуя гласа ти, защото гласът ти е сладък и лицето ти приятно. Ловете ни лисиците, лисичетата, които повреждат лозята, а лозята ни са цъфнали. Моят възлюбен принадлежи на мене, аз пък не му. Той пасе между кринове. Докле денят лъха прохлада и бягат сенките, върни се, мой мили, и бъди като сърна или като млад елен по планински скали. Глава трета. Нощта с налеглото си търсих оногова, когато обича душата ми. Търсих го и го не намерих. Но аз ще стана, ще тръгна по града, по улици и стъгди, ще търся тогова, когато душата ми люби. Търсих го и го не намерих. Срещнаха ме стражари, които обикалят града. Не видяхте ли, попитах ги, оногова, когато обича душата ми? Но щом ги отминах, намерих оногова, когато обича душата ми, хванах се за него и го не пуснах, докле го не заведох къщата на майка си и спалните на родителката си. Възлюбеният.
Заклевам ви, дъщери Ярусалимски, сърните и полските кошути, не дейте буди и тревожи възлюбената, докле е воля. Хор, коя е тая, която възлиза от пустинята като димен стълб, накадена са смирна и тамяни са всякакви мироварски прахове? Ето неговият одър на Соломона, около му 60 души юнаци, израилеви юнаци, всеки държи меч и са опитни на бой. Всеки си има меч на бедрата поради нощния страх. Носилка си е направил цар Соломон от ливанско дърво. Стълбците я е направил от сребро, облеглата и от злато, седалото и от пурпурен плат. Извътре са я при сърце украсили дъщерите Ярусалимски. Излезте, дъщери Сионски, и погледете цар Соломона с венеца, с който го е венчала майка му в деня на сватбата му, в радостния за сърцето му ден. Глава четвърта. Възлюбеният. О, хубава си, моя мила, хубава си, очите ти са гълбови по твоите кадри, косата ти е като стадо кози, кога слизат от Галаадската планина, зъбите ти като стадо остригани овци, кога излизат из капалня, от които всяка има две агънца и ялова няма помежду им. Устните ти, като алена панделка, и устата ти са сладкодумни. Твоите ланити под кадрите твои са като половинки нарови. Шията ти, като Давидова кула, направена за оръжие, на нея висят хиляди щитове, все щитове на юнаци. Двете твои ненки са като близначета от млада сърна, които пасат между кринове. Докле денят лъха проклада и бягат сенките, ще ида на Смирнова планина и на Тамянова могила. Цяла си хубава, моя мила, и петно няма на тебе. Слез с мене от Ливан, невесто, слез с мене от Ливан, бързи на връх Амана, от връх Семир и Ермон, от лъвски леговища, от леопардови планини. Ти плени сърцето ми, сестрице, невесто, плени сърцето ми с един поглед на очите си, само с огърлието на шията си. О, как са сладки твоите милувки, сестрице, невесто, по-сладки от вино са твоите милувки, и благоуханието на твоите мазила е по-приятно от всички аромати. И с устата ти капе вощен мед, невесто, мед и мляко под езика ти, и благоуханието на дрехите ти е като благоухание ливанско. Затворена градина е моята сестрица, невеста, заключен кладенец, запечатан извор. Твоите разсадници са градина, снарове, с най-хубави плодове, кипери, снарди, нарти, шафран, тръстика и дърчин, с всякакви благовонни дървета, смирни и алой, с всякакви най-хубави аромати. Ти си градински извор, кладенец от жива вода, изтичаща от Ливан. Възлюбената, дигни се ветре от север, завей и ти ветре от юг, и повей над градината ми, и ще се разлеят ароматите. Нека дойде моят възлюбен в градината си и да вкуси сладките й плодове. Глава пета. Възлюбеният. Дойдох в градината си, сестрице невесто, обрах си смирната с моите аромати, ядох си медените пити с моя мед, пих си виното с моето мляко, ящи, другари, пийте, драги, и се насищайте. Възлюбената. Заспала съм, но сърцето ми е будно. Ето гласът на моя възлюбен, който чука. Отвори ми, сестро, моя мила, моя гълъбице, моя съвършена, защото главата ми е цяла с роса покрита и кадрите ми с нощна влага. Съблякла съм хитона си, пак ли да го обличам? Умила съм нозете си, как да ги калям? Моят възлюбен протегна ръка през пролуката, и сърцето ми се развълнува от него. Станах да отворя на моя възлюбен. От ръцете ми капеше смирна, от пръстите ми капеше благоуханна смирна върху дръжката на ключалката. Отворих на моя възлюбен, а моят възлюбен беше си отишъл. Душата ми примря, докле той говореше. Търси го, много не намери, вика го, но ми се не обаждаше. Срещнаха ме стражарите, които обикалят града. Набиха ме, израниха ме, снеха ми булото тия, които пазиха стените. Заклевам ви, дъщери Ярусалимски, ако срещнете моя възлюбен, да му кажете, че изнемогвам от любов. Хор. С какво е твоят възлюбен по-добър от другите възлюбени, о най-хубава между жените? С какво твоят възлюбен е по-добър от другите, че ни тъй заклеваш? Възлюбената.
Моят възлюбен е бял и румен, личен между 10 000 други. Главата му чисто злато, кадрите му вълнисти, черни като врана, очите му като гълъби край водни потоци, къпещи се в мляко, седящи в доволство. Бузите му, ароматен цветник, лихи и благовонни билки, устните му крин, от който капе чиста смирна. Ръцете му, златни валици, обсипани с топази. Коремът му, като изваяние от слонова кост, обложено с сапфири. Нозете му, мраморни стълбове, поставени върху златни подножки. Изглед има като ливан, величествен като кедър. Устата му, сладост, и цял той е прелест. Ето кой е моят възлюбен, и ето кой е другарят ми, дъщери Йерусалимски. Глава 6. Хор. Къде отиде твоят възлюбен, о най-хубава между жените? Накъде свърна твоят възлюбен? Ние ще го потърсим с тебе. Възлюбената. Моят възлюбен отиде в градината си, в ароматните цветници, за да пасе в градините и да бере кринове. Аз принадлежа на моя възлюбен, а моят възлюбен на мене. Той пасе между криновете. Възлюбеният. Хубава си, моя мила, като Тирца, прелестна като Йерусалим, страшна като воинство със знамена. Отвърни очите си от мене, защото ме вълнуват. Косата ти е като стадо кози, кога слизат от Галаат, зъбите ти като стадо овни, кога излизат из капални, от които всяка е с две агънца и ялова между тях няма. Твоите ланити под къдрите си като две половинки нарови. Има 60 царици, 80 наложници и безброй муми, но едничка е тя галабицата ми, съвършенната ми. Едничка е тя на майка си, белязана у родителите си. Видяха я момите и я възвеличиха, видяха я царици и наложници и я възхвалиха. Коя е тая, що блещи като зора, хубава като месечина, светла като слънце, страшна като воинство със знамена? Слязох в ореховата градина, да погледам зелената долина, да видя развила ли се лозата, цъфнали ли са наровете. Не зная как душата ме влечеше към колесниците на големците от моя народ. Глава 7. Хор. Обърни се, обърни се, Суламито. Обърни се, обърни се, да те погледаме. Възлюбеният. Какво ще гледате на Суламита, като на Хоро Манаимско? Хор. О, как са хубави нозете ти в сандали, дъщи именита. Облите ти бедра са като огърлие, работено от ръце на изкусен художник. Коремът ти е като кръгло блюдо, в което ароматното вино се не свършва. Утробата ти купен пшеница обиколен с кринове. Двете твои ненки, като две яренца, сърнински близначета, шията ти като стълб от слонова кост, очите ти есевонски езерца при батрабимски порти, носът ти ливанска кула, обърната към Дамаск. Главата ти на тебе като кармил и косата на главата ти като пурпур. Царят е увлечен от твоите кадри. Възлюбеният, колко си хубава, колко си привлекателна, моя възлюбена, с твоята миловидност. Тази твоя снага прилича на палма и твоите ненки на гроздове. Помислих си, да се качих на палмата, бих се хванал за клоните й. И твоите ненки биха били вместо гроздове, и мирисът от твоите ноздри като мирис от ябълка. Устата ти са като най-добро вино, възлюбената. То тече право към другаря ми, подслажда устата на уморени. Аз принадлежа на другаря си, и той купнее за мене. Дойди, мой мили, да излезем на полето, да поживеем в селата. Утре ще идем на лозята, ще видим развила ли се лозата, разтворили се пъпките, цъфнали ли са наровите, там ще те обсипе смиловки. Мандрагорите вече благоухаят и до вратата им има всякакви най-хубави плодове, нови и стари. Запазил съм ги за тебе, мой мили. Глава 8. О, да беше ти мой брат, сукал гърдите на майка ми. Тогава, като те срещнах на улицата, щях да те целувам и нямаше да ме осъждат. Щях да те поведа, щях да те заведа в майчината си къща, ти щеше да ме учиш, пък аз щях да те поя с ароматно вино, с сок от моите нарове. Лявата му ръка е под главата ми, а дясната ми прегръща. Възлюбеният,
Заклевам ви, дъщери Ярусалимски, не дейте буди и тревожи възлюбената, докле е воля. Хор. Коя е тая, която възлиза от пустинята, опирайки се на своя възлюбен? Възлюбеният. Събудих те аз под ябълката. Там те е родила майка ти, там те е добила твоята родителка. Положи ме като печат на сърцето си, като пръстен на ръката си, защото любовта е силна като смърт, ревността люта като преизподня. Стрелите й са стрели огнени, тя е пламък много силен. Големи води не могат угаси любовта и реки не ще я залеят. Ако някой дадеше всичкото богатство на своя дом за любов, той би бил отхвърлен с презрение. Хор. Имаме сестра, която е още малка, няма още ненки. Какво ще правим със сестра си, ако дойдат за нея сватовници? Да беше стена, щяхме да съградим върху и дворци от сребро, да беше врата, щяхме да обложим с кедрови дъски. Възлюбената. Аз съм стена и ненки имам като кули, затова ще бъда в очите му като напълно развита. Хор. Соломон имаше лозе във Ваал Хамон. Той предаде това лозе на пазачи, всеки беше длъжен да достави за плодовете му 1000 сребърника. Възлюбената. А моето лозе си е при мене. 1000-та нека са за тебе, Соломоне, а 200 за пазачите на плодовете му. Възлюбеният. Жителко на градините. Другарите слушат гласа ти. Дай аз да го послушам. Възлюбената. Тичай, мой мили, и бъди като сърна или като млад елен в благоуханни планини.